Здравейте! Ето ни отново в Юва шампионат, където непрофесионалисти показват голям професионализъм. Или иначе казано, любители пекари показват майсторските си умения и доказват, че всяко нещо направено с любов винаги е обречено на успех. Аз съм Елена Яръмова и вече навлизаме в следващата фаза на кулинарната битка. Време е за първите елиминации на полуфинала. В кулинарните битки Юва търси таланти. 8 любители пекари се изправят един срещу друг в дуели по двама. Журито решава кой продължава, докато на финала остават само двама в двубой за голямата награда. Ваучър за мечтаната почивка. Готови ли сте за шампионата на Юва? Имате необходимо всички продукти, за да направите една хубава, приятна Да, огледайте ги. Пица. Добре. Победител Аида си ти. Така че честито! Пред вас има продукти необходими за приготвянето на най-добрите козуначени кифлички, на които сте способни. Днес, в днешната битка, по-добрата козуначена кифличка е тази на Поди. Честито, Поди! Поздравления! Честито, любима! Паулина, Аида, добре дошли отново на кулинарната арена. Вие сте сред 4-те най-добри, но само на една точилка разстояние от финала една от вас ще отпадне от битката за голямата награда. За днешното предизвикателство аз мога да ви уверя, че отново ще имате верен съюзник, продукт от гамата на Юва. Това ще бъде сухата закваска. Сега при нас ще дойде майстор-пекар Петър Йонинов, който ще ви каже каква е днешната задача. Здравейте, казвам се Петър Йонинов, на 31 години. От 12 години се занимавам с хлебарство. Нашата задача днес е нещо, което хората слагат винаги на своята трапеза, затова именно хляб. И вие ще трябва да замесите ръжено-пшеничен хляб, трябва да е вашата задача днеска. До сега не съм приготвила ръжено-пшеничен хляб. Използвала съм брашното в различни печива, но ми е интересно да видя как ще се държи самото тесто и закваската по какъв начин ще му повлияе. Как да подходят с закваската? Не е нужно предварително да се разтвори, да чакате да се активира. Директно влагате и действате. Разполагате с ръжено брашно, бяло брашно, вода, суха закваска Юва, сол и захар. Всички знаем поговорката, че никой не е по-голям от хляба, а именно той днес ще бъде вашия шанс да се класирате за финала. Имате 2 часа, за да се справите с задачата. Момичета, време е да забъркате, да умесите и да печем. И двете не се притесняваме. Супер лежерно си работим. Това е много важно, защото иначе хляба няма да ни се получи. Да. Аз между другото съм чувала, че за да ти стане хубав хляба, трябва да си спокоен, така с любов да го правиш. О, да. Това е златното правило. Слушам. Как става хубав хляба. Добре, усмихнати се, това много ме радва. Я ми разкажете малко сега, имате ли вече яснота в главите си? Как ще стане хляба, как ще месите? Ами, честно казвам, аз отново ще заложа на импровизация. Това не се съмнявам. Каквото стане, но този път малко по-спокойно ще работя. Предпочитах да сложа първо ръженото брашно и да оставя бялото брашно за размесване, тъй като ръженото честно казвам, не съм приготвила до момента и ми е малко по-непознато, за да може по време на Не си приготвила за твоята тинейджърка? Не. Аз също не съм правила изцяло ръжен хляб. По-скоро ето така в някакви пропорции. Добавила съм го в някакви рецепти различни. С закваската на Юва също за пръв път ще работя. И ето, много интересно да сега как ще се получи. Да. Подозирам, че ще е любов в пръв поглед. Да, добре. С тези съставки работят най-големите майстори и пекари, така че със сигурност всичко зависи вече от вашите умения, настроение, любов, нали, както казах в началото, че всичко, което се прави с любов, няма как да не се получи, да няма напрежение.
за да не повлияем на втасването на тестото. Уха е, нали? Да, Много интересно и специфичен аромат има. Текстурата също не е като на изцяло тесто с бяло брашно. Да. Аз, честно казвам, от доста време не ям бял хляб. Винаги е с някакви семена, по-различно брашно. Да. Така че ми е интересно. Може сега да ми стане любима рецепта и всъщност да почне да го приготвям. Да. Честно казано се изненадах, но тестото доста добре се замеси. Не стана нито твърде лепкаво, нито твърде меко. При мен също се получава. Спря да лепне, което е хубаво. Да. Добре, ами аз мисля да го оставя вече да втаса. Да си почине малко. Да. Само, че се чуя дали в... Здравейте, момичета, и от нас. Здравейте! Как върват нещата? Според нас добре, вие ще кажете. Как ви се струва? Добре изглежда. Виждам, че тук са останали някакви съставките. Да, и доста брашно ви е останало. Прецених, че количеството захар и сол ще е в повече за брашното и за самото хлебче. Затова не посмях да сложа всичко. Брашното също ми остана. Получи се добра текстура, не лепнеща. Страх ме просто, ако сложа всичко, да не стане прекалено твърдо. Когато готвиш, как разбираш дали солта на манджата, примерно, не стига? Винаги опитвам, но в случая тестото няма как да го опитам, за да разбера. Защо не? И аз пробвам тесто между другото. Пробваш ли? Да. Може на върха на езика. Малко се притеснявах, но... Ще пробвам наистина, за да видя. Аз по принцип не съм критерий за сол, защото ям много безсолно, така че на мен ми се струва окей. Ви ги оставим да работят. Ние ви наблюдаваме. Последни корекции, да. После. Реших, че ще добавя още малко сол. Просто я разтворих в мъничко вода, прибавиха към тестото, след което доумесих с още малко брашно. Нека да си починат пък, да видим колко време ще е необходимо да втасат. Понадигнали са се, така че според мен... Да. Хайде да оформяме. Добавих окраска, като заложих едното хлебче да е малко по-семпло, а в другото импровизирах, да видим дали изобщо ще си личи при печенето. Аз обаче ще импровизирам, като на едното сложих бяло брашно, а на другото ръжено. Супер! Да, да видим как. Може би ще се получи. Поне едното хлебче да стане. О, сигурно съм, че и двете ще станат. Момичетата решават да направят разрезите на хляба преди втасване. Не е фатално, но по-добре да е преди печене. Предлагам да видим какво се случва с нашите хлебчета. Хайде, дали вече е интересно. Да не ги печем. Охо, бая са се надигнали. Мисля, че твоите доста добре са се. Изглеждат супер. Предлагам направо да печем. Хайде. Да не губим повече време. Варим хлебчетата и виждам, че на Поли хлебчетата са почти двойно по-големи от моите. Едното тесто е доста по-втасало от другото, много по-добре развито и е готово за печене. Това е тестото на Поли. Другото му трябва малко повече време. Но и да преценява, че времето няма да изстигне и затова също ще го сложи за печене. Мирише невероятно. От майстор пекар Йонинов знам, че най-важното качество на всеки пекар е търпението. Хлябът изисква време.
трябва да даде шанс на маята или кваста или на всяка една съставка да сътвори магията и да сервираш на трапезата нещо невероятно. Именно търпение в момента проявяват нашите претендентки за победата. Момичета, доволни ли сте от това, което виждате? Да. Между другото, наистина много красиви се получиха, дано и на вкус да са така. Да, така изглеждат. Слагаме край на този кулинарен двубой. Сега идва часът на истината. Журито ще опита хляба и ще даде своите оценки и ще разберем коя от вас е първият финалист. Успехи на двете! Благодарим! Иначе момичетата са изкарали вече хлебчетата. Аз смея да кажа, че те положиха доста старание, защото не е лесно изпълнение да направиш ръжен хляб. Абсолютно. Така е. Като визия на Поли е доста по-хубав от на Аида. Самите разрази по-добре са се отворили. Аз съм абсолютно на твоето мнение. Двата хляба, така като ги вземам, се вижда, че има голяма разлика в обема. Този се усеща, че е по-лекичък, този стои така доста по-тежен и очаквам, че може би ще бъде доста по-плътен. Да преминем към вкусовите качества. Ръжният хляб е виж пилотаж. С кой започваме? С този на Аида. Доста е плътен. Плътна средина, леко влажно. Вкуса има. Може би една идея, леко повече сол усещам, като че ли. И аз точно това се чудих. Като послевкус. Добре, предлагам да преминем към следващия. Значи още от сега виждам разликата в структурата. По-порест. Има, по-големи шупли. По-малко сол има. Но не е безвкусен. Не е безсолен, някакси е по-балансиран и усещам киселинността от закваската. Да, и повече. Защото солта някак си убива точно киселинността. Да, и се усеща точно специфичния вкус на ръжения хляб, който е. Усеща се ръща, усеща се кваста. Не е нито прекалено солено, нито прекалено сладко. За мен е идеален вкус. Момичета, настъпи моментът на истината, за да разберем коя е победителката в днешния полуфинал. Майстор Йонинов, вие сте. Така, момичета, напрегнати ли сте в очакване? Малко вече, да. Добре се справихте. И двете, вашите произведения изглеждат много добре, но все пак има един победител. И този победител е Поли. Супер! Абсолютно неочаквана победа. Толкова съм щастлива. Не мога да повярвам, че за втори път това, което съм сготвила, се оказва по-добро от на моя конкурент. Готови ли сме да дадем оценки? Ако искате на 3 и да посочим хляба на победителя. Правихме го веднъж. Аз съм съгласен. Окей, аз ще броя. 1, 2, 3. Поли доста по-добре се е справила от двете. Ще има лек подарък за теб. Благодаря. Сега започват експериментите за мен вкъщи. Много ти благодарим, за нас беше истинско удоволствие. Благодаря. Ако се чудите какво хапвам, това е хлебчето на Поли. Тази Поли успя да ме надвие. Ти си първият сигурен финалист в Юба шампионат. Супер, много ви Вече си все по-близо до мечтаната почивка. Все пак шансовете са 50 на 50, защото предстои финалната битка. Успех! Много благодаря.